Здравейте! Вие сте с HD София TV. Представяме ви новото ни предаване Артист, което вече е член на семейството на HD София TV. Артистите ще разкрият подробности за живота си, за изкуството, което създават и бъдещите си планове. Неизпети песни, неизказани думи, поеми, невидяни от никого картини живеят в ума на твореца. Какво кара художника да се събужда с готова картина в ума си? Или музиканта да се упражнява над една и съща мелодия до съвършенство? Артистите ще разкрият своя свят по начина, по който те го възприемат и ще покажат неговото отражение в творбите си. Къде живее душата на твореца? Отговорът на този въпрос ще бъде намерен в Артист. Гледайте HD София TV, за да се запознаете отблизо с историите на интересни и талантливи творци.